Само нещо да уточним. Докато твърдите, че няма да пуснете санкционирания по Магнитски, който ви беше съпредседател, двамата заедно с санкционирания по Магнитски оглавявахте партията, и тук точно преди година в нашото студио ви задавахме въпроси, нямахте вие казус с това, сега вече го цитирате като проблем. Защо? Тогава нямахте проблем. Всичко в движение има развитие. Виждаме с оглед на развитието на динамиката на процесите. Дали санкционирания стои до вас или срещу вас? Той тогава беше видяхме като промяна. Ние в това отношение излязахме и лично почетният председател се извини. Всички ние поднесахме нашите извинения. Нормално е да се видят и в процес някои позиции и да бъдат представени, както виждате, че коректно сме изразили позиция. Кога тогава? И тогава и сега. Коректно ли го защитавахте тогава? Да, имало и такива моменти, даже и на европейско ниво това се е случвало, но позволете